втора част. Сега да кажа още един знак с лава Waves, нещо такова. И виждаме, то има някакъв нов вкус лилав. Ето, някакъв лилав. И тук като върнете, пише лилавия много. Ама този път е с люто, брат. Има чушка, брат. Да, има чушка, лайм и кашкалал пак. Тук пише нещо, ще екстра спайс. Брат, това ще е много люто. Това ще е люто вече наистина. Предното си помислихме, че е люто, но не е люто. Аре да пробваме. Отворихме го, ще дай нажема. Първо ще си да вземи. Ако е лют, не знам. Ето, едно и също е, буквално малко е по-червено. Да, верно. И да видим. Люто ли? Люто е. Ще да пробвам и аз? Много е странно. What? Това е люто. Това не знае люто, тук пише екстра спайс, аре стига. Това вече не знае люто. Затова ли се казва лава Waves? Пичи това, да бяхте си приготвили вода. Вземи още. Я, искам пак. Това е яко. Аз това му давам 6 от 10. Аз давам 0 от 10. Сериозно ли, брат? Аз обичам люто. Аз не обичам люто. И кисел. Първо започва, че е вкусно. Да. Почва после да люти. Да. Брат, има 7 пъти. Има нещо черно, нещо. Не знам дали виждате. Пухата чето иска да откроя. Да, има някакво това. Бих казал, че старото беше по-вкусно. Да, старото е по-вкусно. Да, аз така бих преценил. Не знам. На това му давам на лютото. Не. 3 от 10. Да. Аз бих дал 2. Аз на това предишното вече май му давам 8 от 10. Да. Сега като видях това лилавото какво е... Направо умрях. Вижте какво пише. Брат, тук пише Automatic Chilling Lime. Чили лайм. Чили е най-лютия сос на света. Чили, брат. Мале, ще издухаме. Брат, това има една много люта чушка, как ще казваше. Вижте тук. Вижте тук. Тук пак е също, ама буквално не е люто. Да, виж, тук има чушка.